Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Републиканци за България е единствената политическа формация на тези избори, която излиза пред хората с ясна и конкретна програма с секторни политики, казва Видин председателят на партията Цветан Цветанов. Това, което е записано в управленската програма на Републиканци за България, ще видите, че ние говорим за газифициране на региона и това, което в момента има като основен проблем, е, че българското правителство успя да задоволи чужди интереси, но не и да защити регионалните и националните интереси, защото знаем, че с транзитната тръба на Турски поток преминава в близост до Видинска област, но няма никакво разклонение. Това, което е интересно от експертите, които работиха по нашата управленска програма, свързана с енергетиката, никъде в плановете и стратегическите документи на българското държавно предприятие Булгартрансгаз не е разписано газифициране и развитие на тази газопреносна мрежа на територията на областта. Това, което ние предвиждаме, е да се предприемат действия за бързо предоставяне на подобна услуга, както за бизнеса, така също и за потребителите в Видинска област. И още. Екипът на партията има ясни решения за проблемите на отделните региони. Цветанов съобщи, че една от приоритетните цели е създаването на регионални фондове за изостанали и планински райони. Там предвиждаме инвестиционни фондове, които да поемат 50% от инвестицията на предприемчиви българи или потенциални инвеститори, които могат да бъдат в региона, с възстановяване на 50% от направените разходи за закупуване на земя и за изграждане на производствени мощности. Цветанов допълни, че Северозападна България е приоритетна в управленската програма на Републиканци за България. За да можем да направим един баланс между по-развитите региони в страната и тези, които в момента имат сериозни затруднения. Републиканци за България е единственият носител на промяната, както в страната, така и в региона, каза още Цветан Цветанов. И аз съм убеден, че всички демократично мислещи жители на Видинска област и всички достойни симпатизанти и чинове в център дясно ще могат да изберат истинското дясно, а това е Републиканци за България за държава с правила с номер 21 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление.